Здравей, България! Срещата в Варна, Реджеп Тайип Ердоган и европейските лидери, Борисов домакин. Ще опитаме сега да говорим в Варна с Румяна Бъчварова, началник кабинета на премиера Бойко Борисов. Здравейте, госпожо Бъчварова, дали се чуваме? Ние ви виждаме. Здравейте, добре. Добро утро. Как сте преди тази среща? Много очаквания и много напрежения, предполагам. Ние работим за тази среща доста отдавна и това, което виждам в момента, е една добра организация. В този смисъл ние сме спокойни и доволни, че успяхме да свършим огромната работа преди самото събитие. Сега, факта, че ще има такава среща, само по себе си е успех. Да има разговори, изобщо да си говорят европейските лидери с Ердоган, след едни драматични скандали, при които се пъдеха и гонеха негови министри от територията на Европа. Помним това в моментите, в които той агитираше със свои министри. Факта, че ще има среща, е добре. Какъв обаче е риска за нас като домакин? Кой е лошия сценарий и кой е добрия сценарий? Можем ли да сложим в началото нещо, по което да премерим после успех ли беше или не това, което предстои до вечера? Вижте, аз не бих разглеждала нещата по този начин. Наистина, факта, че всички тези страни, европейската страна в лицето на президента Юнкер и Туск, турската страна се съгласиха да участват в тази среща, означава, че инициативата на българското председателство да потърси възстановяване на диалога и да подобри отношенията между двете, на практика, трите институции, е наистина изключително важно. Що се отнася до успеха, аз се опитвах да задам този въпрос в хода на подготовката на самата среща и от Брюксел ни увериха, че наистина самото и провеждане вече е голям успех за Съюза. Диалога, ако до вечера диалога протече по един конструктивен начин, това ще бъде много голяма стъпка напред. Не очаквайте конкретни споразумения от тая среща, защото формата й не предполага такива. Те не могат да бъдат изключени, но много е важно да се запази добрия тон и да се постигне едно взаимно разбиране. Това, което се установява в последно време, е, че такова взаимно разбиране към момента не съществува. Пред свои привърженици, мисля, че Трабзон е турския град, където е имало множество, пред което той е казал вчера, вие сте запознати с думите му, със сигурност няма да направя никакви отстъпки. Европа завижда дори на успехите на Турция и е показал някаква предварителна твърдост. Това е някакъв ход в аванс за пред вас ли е или за пред хората на площада? Че няма да прави отстъпки. Той си иска 3 милиарда и явно не му харесва варианта, при който Европа праща тези суми за конкретни проекти през фондове, не ги превежда директно да се разпорежда той с тези пари. Това е една от конкретните теми, които вероятно ще бъдат обсъждани, но по нея няма спор. В споразумението от 2016 година е записано, че тези суми са дължими и в Брюксел не отричат възможността те да бъдат изплатени, възможно най-скоро. Така че може да тълкуваме по-скоро послание към турската публика това изявление. Още 3 милиарда, защото Еврокомисията каза, че Европа трябва да подготви такава сума. Ще бъдат ли дадени или обещани на Турция? Да, те са договорени. Два транша по 3 милиарда. Първите са изплатени. Сега за втория предстои да се уточни само от кои фондове ще бъде формирана тая сума и те ще бъдат предоставени, нещо много важно, което искам да уточня, те ще бъдат предоставени за бежанците, за обучението на децата, за изхранването, за медицински цели, а не над самата държава, за да може тя да се разпорежда с тях така, както прецени. Това е една от темите, които турската страна би желала да обсъжда, вероятно. Очаквате ли ултимативен тон от страна на турския лидер, именно за по-бързо превеждане на средствата по споразуменията? Да, може да се очаква поставянето на този въпрос, но информацията, с която разполагам, хода на разговорите до тук, показва, че няма да има проблем по този въпрос. Имаме следното усещане. Кажете, дано да е грешно.
България се държи или чувства като заложник на Турция в ситуация, в която една недоволна Турция би могла да пусне част от тези 3 милиона и половина души, които са на тяхна територия. Нашата задача да накараме Турция пък да се почувства заложник на Европа, или хайде да не е тази думата, зависима от Европа. Нашата задача е да успеем да възстановим диалога между основните фактори в Европа и турската страна. Тук не става въпрос за това как се чувства българската страна по отношение на резултатите от тази среща. Нашата задача е изключително важна и мисля, че за първи път България има толкова значима политическа роля в европейската политика. Нашите аргументи за това е, че в резултат на диалога с турската страна ние сме успели да постигнем такива отношения, че Турция да изпълнява много стриктно своите задължения по охрана на собствените си граници и да не допуска прекосяване на границата с България, което се отразява и на ситуацията с мигрантската криза тук в страната ни. Резултатът е изключително положителен и ние смятаме, че ако възстановим този диалог и на европейско ниво, резултатите за всички европейски държави ще бъдат също толкова добри, колкото са и за нас. Една скоба с два вътрешно-политически елемента, които искам да коментирате, сигурно е по-лесно за коментар. БСП вчера поискаха от премиера да реагира остро заради изказвания на Ердоган за душевните му граници. Той споменава едни душевни граници, знаем, мине време в свои изказвания. В последното Кърджали беше пък географски посочен град на българска територия, който влиза в неговите душевни граници. Вчера в декларация на БСП се настоява да се каже следното. Това е провокация към националния ни суверенитет и териториална цялост. Това е неприемливо. Премиерът Борисов да заяви тази позиция на среща на 26 март. И другото, което искате, да се постави справедливото искане за обезщетяване на тракийските българи пред турската страна, пред Ердоган. Какво мислите? Първо искам да кажа, че мисля, че е нелепо БСП да се опитва да вкарва в една тема в този важен европейски контекст национални теми за дискусия. Това е проява според мен на политическо неразбиране или политическо подвеждане на публиката в страната ни. Второто, което искам да кажа, че Българското външно министерство почти веднага изрази позицията си по повод на изявлението на президента Ердоган за душевните граници, които стигат до Кърджали. И трето, темата за обезщетенията на тракийските бежанци БСП би трябвало да знае, че е поставена за разглеждане в работните групи към групата, която съществува по нерешените въпроси. И това е тема, която стои за разглеждане от времето, когато те имаха правителство. Това е доста отдавна. Процесът тече и на такава среща. Такива теми не могат да бъдат поставени. Това трябва да бъде пределно ясно на БСП и да се поставя в този ултимативен тон е политически некоректно и аз бих казала и нелепо. Аз виждам една аналогия, понеже вие поставихте въпроси как се е държал и дали е защитил националното ни достоинство вие от ГЕРБ към президента Радев при среща му с патриарх Кирил. И това изглежда като аналогична реакция. Дайте сега да видим дали вие ще разнасяте шербет. Това е цитат. Или ще бъдете така твърди и категорични. Може би е отиграване на онази топка. Ами, вижте, пак ще ви призова да не търсим национални измерения по толкова важни европейски теми. Диалога до вечера ще се води от европейските институции, от двамата президенти на комисията и на съвета. Там ще бъдат поставени важните въпроси. И представете си колко нелепо би изглеждало, ако българската страна изведнъж извади на масата една национална тема. Тема, която може да бъде решена в хода на разговорите по двустранните отношения. Уважението на турската страна и на европейските институции към българското председателство, към българския премиер се изразява в тяхното присъствие тук. Нека да не го забравяме това.
Един конкретен въпрос, който няма да бъде поставен в официалната част, но може би неофициално се поставя към всеки един от участниците и към всеки един държавен ръководител. Ситуации, при които Ердоган и неговия режим търсят хора, които за тях са важни, за които твърдят, че са участници в най-малкото враждебна опозиция, най-много в опита за преврат. Имахме ситуация, при която издирван от турските власти, ние го върнахме. Това предизвика скандал в страната, помните. Имаше ситуация с Гърция, когато пък Гърция, имат разбира се съвсем друг тип отношения Гърция и Турция, но те не върнаха, а подават през съд такива въпроси. Сега че тъй, че с Чехия, например, има такъв проблем. Искат кюрдски лидер от там, Салех Муслим. Каква позиция, какъв отговор ще даде Европа? Официално може би няма как да прескочи съдебните си инстанции, но ще даде ли уверение да сътрудничи на Ердоган да предава издирвани от него хора, когато той настоява за това? По този въпрос аз не мога да предрешавам мнението или дори не трябва да така, спекулирам с възможностите за отговор на 28 държави. Политиката, която следват европейските държави, е политика на спазване на закона, върховенството на правото, естествено, и предполагам, че в този контекст би бил всеки един отговор, който трябва да се даде. От друга страна, турската страна, ако има такива искания, би трябвало да ги обоснове по един безспорен начин. Това е за предколисите. Говорим за много важни неща, от които зависи огромен брой хора, зависим тук. Възможно ли е Европа да даде съгласие за неща от този характер, неофициално? В името на сътрудничеството и на сигурността. Европейската политика има много, много ясни правила за формиране и изразяване на позиции. В този смисъл не очаквам обрат в европейската политика. Целите на тази среща и резултатите от тази среща ще бъдат един конструктивен диалог и започване на преговори по сближаване на позициите. Това е реалистичният вариант и ми се струва, че имаме шансово да го постигнем тази вечер. Последно, ако искате го коментирайте, видях една инициатива на Асоциация на европейските журналисти. Тя засяга големия болезнен за Турция въпрос за човешките права, включително и правата на журналисти, които са обявени за терористи в ситуация като тази в Турция. Баджове с имена и снимки на 95 наши турски колеги ще бъдат раздадени на тези, които са акредитирани. С идеята да ги сложат и да направят демонстрация пред Ердоган, че тези хора, които той е затворил, имат право да се върнат на работните си места и да питат. Това неприятен момент ли е за нас като организатори и за вас? И ще го понесете ли с достоинство или няма да пуснете подобна акция, няма да допуснете подобна акция като организатор, който не трябва да дразни госта. Нека да видим какво ще се случи. До вечера всички мерки, които са свързани с сигурността на участниците и на присъстващите на тези срещи, ще бъдат взети. Ние уважаваме правото на всеки да изрази своето мнение и се съобразяваме с това, така както и в лицето на комисията, на съвета на Европейския съюз, вероятно ще бъде поставен този въпрос. Благодаря ви. Пожелавам ви успех. Дано да бъде защитен нашия български национален интерес в контекста на европейския. Румяна Бъчварова включихме на живо часове преди срещата. Приади сега